имаш рекорди при мъжете. Да. Как успяваш, бе, човек? Български дух най-вече. Всички имаме български всичко дух. Всичко е до талант, умешано с тренировки, дисциплина. Както знаеш, един шампион трябва да е шампион не само в залата, не само на подиума. Трябва да е шампион и в живота и да се държи като такъв и да изглежда като такъв. Съвършена философия за живота ми се струва. Карл, ще ти стискам палец за Олимпиадата. Ти си номер едно. Не го забравяй.